БГ номер? За кой ми е БГ номер? Нощта. О! Тука паркинга. Знам без скинар, бе. Няма какво да ми кажеш много, разбираш ли? Малина и свин маринова. Как да се пръска, хем да го пръстим на 10-та секунда. Думтак. Атанасе, добър вечер на тебе, господин Стефанов. Виж заглавието и си отговориш на въпроса. Всичко съм написал. Даже специален поздрав за шефката на господин Insert 99. Специално. Леш... Мога бе, докторе. Отваря! Тос не може направо да го избранчим. Няма ли кой тук? Той дари газ. Гледай! Чакай да не ме бъсне то зад мене. Празни приказки говори момчето. Сега ще ви пусна след малко един клип да видите разликата между хорито и това волан. Какво прави хорито? Да намаля ли малко музиката, чатинкс? Ох! Добре дошъл на борда. Колегата се гледа телефона ме суда кара. Айде. Можеш ли да направиш един оборот на волана да спира на един оборот посока, примерно, а не сега както е? Здрасти. Так. Ще го ударя ли? Ударя го. Само знака падна, ама то по-тясно не може да го направите. Виж как се връща сам, гледал. Так. Черпал преди стрима. Не! Аз се черпя по време на стрима, приятелю. Той те позитивни хора, събрали сме да се забавляваме. Ляво, дясно няма някой газ. Бъстър копче. Ой, тири на бордирата. Направо минавам. И та затварям. Ей, това е. С ляв мигач. Миришат на лук. Със силно ще играем и други игри. И на стрим, и на клипове. Ще е категорично. Влизам и моята музика звучи. Връщане 5 кръгови, едно в друго през 2 км, останах без ръце да въртя. Има слънце! Бегби! Волана щеш да ми е и тука. Чай, че не виждате. Волана щеш да ми е между монитора и този волан. И тука щеш да е. Където ме е клавиатурата, там щеш да ми е. Аз не бих си купил въдица за риба за 2000 лева, примерно. Ама има хора, които са рибари, които всеки уикенд са там. Можеш ли да направиш един оборот на волана да спира на един оборот посока, примерно, а не сега както е. Със здраве да се го ползваш йордански, благодаря, братко мой. Дончев, не вика и аз. Хори, нито марка, не съм много топ. Един волан, който е само за Евротрък и нищо друго. Нищо друго. Нито фарминг симулатор мога да играеш с него, нито автобуси, нищо. Волана. И аз как ще карам така? Се не става. Ама няма airbag. Батко, то тук ако имаш airbag. Лошото е, че са много скъпи тези работи, разбирате ли? Скъпи са. Няма какво да си кривим душата. 1200 лева са безболка. Да те питам, Дидо Ди брат ли ти е? Вени много добре знае, че Дидо Ди ми е брат. Да не са почели. Мотор, два малки мотора си поставете и уста на волана въртят за печат за камизми. Мога да го наглася, виж сега. Ето да ви покажа, това е програмата на волана. Така. Волана щеш да ми е и тука. Чай, че не виждате. Волана щеш да ми е между монитора и този волан. И тука щеш да е. Където ме е клавиатурата, там щеш да ми е. Как е? Много е год. Много е год новия волан, обаче не го вадете в движение, защото видяхте какво става. Сега ще пусна. Лошото е, че са много скъпи тези работи, разбирате ли? Скъпи са. Няма какво да си кривим душата. 1200 лева са безболни. Мазата, това хори струва 1180 лева. Този струва 1200. 100 км динахме, яко е с контролата. Сипали ми нафта, сипах нафта, ама той паневари.
Мара, даш. Ко става новия Вулан? То ще изпреварва ли, бе? Аре, изпреварва, бе. Тихо, мене, по-грати. Ох, как наби спирачката. Се тази песен, бе. Не е напуснала шефката, споко. Не са тъжни, бе, как? И в завоя так се изправя сам, бе. Оп. Сол мекичка, много. В сравнение с G29 и другия, който е на Хори, Хори е мега пластмасов. Криската, виж заглавието, брат, и си отговориш на въпроса. Научих нещо ново. Не валете Вулана докато сте в игра. Кой ми каза да взема Рено да карам, бе? Кой го каза ти, бе? Кожата се усеща като... Ако бях с Вуланата тук, ще го изпреварям, а сега съм дал газ до дупка и нема. Умрял коти. Там има ли на които и в заглавието на стрима? Да, знам, че е по-лесно да питате, ама като се зарите 200 човека да питате едно и също и малко не става тумъч. Затова ги има... Даже! Специален поздрав за шефката на господин Insert 99! Специално! Леш звездите, Тихомир Минчев, 10 броя за героя, момчето. Улица... Тос не може направо да го избранчим, няма ли кой тук. Той дари газ. Докато хорето го няма това нещо. Хорето, ако го сложиш, самия Вулан влиза в бюрото. Това е много гадно. Защото ако бях взел Хори, какъв е този бит пазар тук? Къде се надянах вече? Предложи някой бюджетен Вулан. За евро 100 км динахме, яко е с контролата. Бързо. Мини през София, тук бензиностанцията, какво? Бензиностанции колко стеш? Аз съм го направил или? Направил съм го максимално. Ой, ще изгледам от пътя. Пазим крави, вика, минаваме напреко. Как ще караш с този Вулан, като имаш кола, не? Така, точно много пари за това нещо. Но, ако го използваш и това ти е хоби, и играеш поне 3 пъти в седмицата с него или... И лосташ своим тук да сменяме предавите скоро. Нема, това е много мрел. Правим ли я, чат? Крава, какъв е този бит пазар тук? Къде се надянах бе, чат? Предложи някой бюджетен Вулан. За евро 3, кой так, няма ли кой? Няма да има мултиплеер. Добре вечер, Димитко. Ако не ми обръща малко, къде се намирам, бе? Къде се намирам тук? Сега 7 лева ще ми вземат ли за дезинфекцията? Трак. Превод, ти го уби, вика. Нема. Ко направите, вика, бе? И в живота не го вади. Тук в кишето, няма никой. Айде. Явно при някаква комбинация от клавиши това се пуска. За волани, градуси на волани, за камиони, че Реното не става като камион. Макар че Реното ми харесва като дизайн вънка, обаче малко ми мали тези 460 коня направо. Мърто! Научих нещо ново. Дичев, добър вечер! Крис Джиес. Пътуването е по-приятно с Преслава. Я да им сега ще се бъгнат ли? База няма на сравнение. В момента съм до края камиона и на фарфорих и кашива. Безгрешни, но сме истински. Някакъв град стигнали. Що? Искаш ли преди да вляза в среда да изгледаме на бързо трейлера? Да, бе, те ще ми го пратят, бе, господин Бачваров. Да видях ми крава. Спася. Господин Радев, добър вечер, Варна. Ей, тук трябва да има бил 7,5. Гледай го как се наби в мене.
мечта си. Как се намисленето уче? Направо та минавам. И та затварям. Ей, това е. С ляв мигач. Миришат на лук, както и в заглавието на стрима. Да, знам, че е по-лесно да питате, ама като се зарите 200 човека да питате едно и също и малко не става тумъч. Затова ги има. Най-накрая видях пълен отговор, защото искам да видя какво прави този симулатор. На линейка вика видях. Може бе.